Колеги, наистина да разказваш за 4 хуманисти, педагози, които са върхове в педагогическото познание, в такъв ограничен отрязък от време е много сложно. Ще ми позволите едно малко връщане към Селестен Френе, защото не бих искала това нещо да пропусна и да остане така в небитието. Онова, което прави Френе Френе, е неговото отношение към труда на децата. Той казва, не играта е водещото, а трудът на децата. И прави всичко възможно, за да създаде условия, в които децата да се трудят и да изживяват удовлетвореност от своята дейност. Той прави работилници, в които децата извършват конкретни дейности, но нещо, което остава в историята много трайно, това са онези фишове, които Френе използва в своята педагогическа дейност. Той не харесва учебниците. Като виден представител на течението ново възпитание, той отхвърля всякакъв тоталитаризъм, той отхвърля всякаква схоластика и казва, тези учебници не ми вършат работа. И започва изработването на фишове. Фишове, които една част от тях са информационни, които с ключови фрази и думи дават на децата някаква информация. Но създава и фишове въпроси, които насочват съзнанието, мисленето на децата към даване на адекватни отговори, но и поставя едни много сериозни изисквания към тези въпроси. Те не трябва да са подвеждащи, те не трябва да са подсказващи, те трябва да ангажират мисловната дейност на детето, а да не се превръщат в въпроси от типа. Учителка се обръща към децата и казва, деца, хайде да видим сега, кое е това време. Аз кашлям, ти кашляш, той кашля, ние кашляме, вие кашляте, те кашлят. И децата отговарят, зимно време. А учителката очаква да кажат сегашно време. Към тези въпроси, към формулировката на въпросите Френе предявява изключително много сериозни изисквания. Изисквания, които са свързани с активизиране на мисловната дейност на децата. Френе е и този автор, който издига на пиедестал сътрудничеството на децата. Чрез тези работилници, за които казах, и чрез работата им с типографската машина, на която те редят свободните текстове, след това събират и ги превръщат в творческа дейност на децата. За Френе може да се говори много и дълго, но трябва да говоря сега и за Сухомлински, с който те имат много общи черти. Аз ще спра вниманието на онова, което е друг акцент от хуманистичното направление в педагогиката и все пак благодаря ви. Все пак нека да отида на този слайд. Вие всички знаете сигурно, познавате творчеството на Сухомлински и неговата книга, чието заглавие остава като едно вдъхновяващо послание. Сърцето си отдавам на децата. С цялата своя дейност Сухомлински е давал израз на истинската любов към детето. Любов, която вдъхновява, любов, която се опира на най-силните черти на всяко дете, любов, която пренасочва негативната енергия на децата и я трансформира в позитивна. Той в своето училище, Павлишкото училище, той изгражда един нов, различен за времето в Русия и в Украйна, той е украински педагог, нов облик на педагогическото взаимодействие. Той говори за сътрудничеството между учител и дете, той говори за деловите отношения между учител и дете. Той изгражда един голям център, природен кът, в който, опитно поле да го наречем, в който децата засаждат своя продукция, цветя, после се радват на резултата от своята дейност, продават цветята и използват средствата за различни
видове дейности, които също им носят удовлетвореност и радост. Сухомлински, философията на образователният процес, ето там е изписана. Това, което вграбва вниманието в неговата теория, е, че той обръща сериозно внимание на емоцията, на радостното преживяване в хода на обучението. Той казва, обучение, което не носи радост, което не носи интересни преживявания на децата, то е абстрактно обучение, то не развива, то остава изхвърлено във времето, зад гърба на децата. Сухомлински говори също така за словото. Той има много специални изисквания към словото, което учителят отправя към учениците. И казва, всяка една дума трябва да ражда плод. Безсмислените фрази от типа мълчете, внимавайте, те остават изхвърлени във времето, без да дадат какъвто и да е резултат. Словото трябва да бъде изпълнено с живот и да насочва децата към живот. Те да изграждат самия живот чрез всякаквите дейности, които той предлага в своят образователен процес. Сухомлински обръща сериозно внимание, колеги, на съприкосновението с природата. Той е педагогът, който води децата да извършват наблюдения, да регистрират факти и явления и казва, че природата е един от най-благотворните източници за формиране на нравствена личност и на личност, която е способна да твори, да се изявява пълноценно. Той има нещо много хубаво написано, което бих искала да прочета, за да го предам точно. Човекът е станал човек, когато е чул шепота на листата и песента на щуреца, ромона на есенния ручей и звънката омайваща песен на чучулигата в бездънното лятно небе, дъха на падащите снежинки и воя на виелицата зад стъклото, ласкавия плясък на вълните и тържествената тишина на нощта, чул и затаил дъх. И ето, слуша той стотици и хиляди години чудната музика на живота. Ето това негово преклонение пред природата той предава и на децата. Учи ги да се вглеждат, учи ги в тишината да откриват различните звуци на живота, в тишината да откриват биенето на собственото си сърце, да откриват воя на вятъра, глъчта, която идва от някъде от парка, където играят деца. И той по този начин разширява сетивния хоризонт на децата, прави сетивата им будни, да гледат и да виждат. Ние знаем, че в една ранна възраст детското наблюдение има, детските възприятия по-точно имат една особеност. Децата гледат, но не виждат. Децата слушат, но не чуват. И ако ние не организираме и не възпитаваме тези възприятия, то тогава детето ще остане и глухо, и сляпо за онова, което го заобикаля. Ето в този план той дава невероятни възможности на децата за общуване с природата. Друго, което Сухомлински дава на педагогическото познание, това е насочването на детето към себепознанието. Той казва, всяко дете трябва да открива своите силни, своите слаби страни. Всяко дете трябва да разбира своите потребности, своите интереси, своите възможности за изява. И само по този начин, опознавайки се, то ще може да върви по пътя на своето собствено усъвършенстване. В този план той говори колко е нужно и в процеса на нравственото възпитание детето да се научи да следи своите постъпки, да ги анализира и отново да извършва една
корекционна дейност, насочена към самия него. Тук може би е удачно да дам примера с Демостен, който е много типичен пример за това колко невероятен е човешкият потенциал. Демостен, по хрониките на неговият биограф Деметри Фалеронски, вие сигурно сте чували, но нека да го припомня, казва: Демостен живял в древността, векове преди новата ера. Демостен бил изключително ерудиран. Той знаел наизуст почти произведенията на историка Тукидид. Той имал голямо желание да излиза пред аудиторията и да говори, защото имал какво да каже. Но в древността, когато неприемливите оратори излизали пред хората, били замервани с камъни и прогонвани. С какво бил неприемлив Демостен? Той имал тих и гъгнив глас, така го описва биографа. Бил хилав с тесни рамене. Той имал и един тик, непрекъснато, когато говорил, повдигал лявото си рамо. И когато заеквал на всичко отгоре. И когато заставал пред публика, всичките започвали да му се смеят и така го прогонвали. Демостен обръснал главата си до половината, за да не се изкушава от мисълта да се появява пред хора. И когато вечер всички се прибирали, той заставал на брега на морето и с пълен глас се мъчил да надмогне шума на морската стихия. Правил дихателни упражнения. Когато се прибирал, слагал камъчета под езика си, за да преодолее заекването. Слагал меч над рамото и когато започвал да говори, мечът се впивал в рамото му, кръв руквала. Но минало време, когато той излезнал пред хората и когато заговорил, тълпата изпаднала в мълчаливо възхищение пред неговото умение да говори. И когато попитали великият Цицерон кой е най-великият оратор на древна Гърция, той без всякакво колебание казал: о, това е Демостен. Давам този пример като класически пример за това какъв невероятен потенциал носи всеки у себе си. Това, за което говори Амонашвили, след малко ще се спра по-подробно на него, всяко дете има невероятен потенциал за разгръщане. Всеки човек има невероятен потенциал за разгръщане. Въпросът е да създадем прекрасните условия на малките поне да разгърнат този потенциал. Хенри Блакроуз. Едно друго светло име, което ни кара да се замислим за радостта от познанието на всяко едно дете. Колеги, всички ние знаем, че психичната дейност на човека въобще е обвързана с удовлетворяването на основните социални потребности от любов, от сигурност, от самоизява, от нови впечатления, от общуване и подражание. Тези социални потребности са в основата на активността, на познавателната активност на детето. Ако тези потребности не се удовлетворяват в хода на обучението, децата ще бъдат потиснати и техният познавателен интерес ще изчезне с времето. Една друга потребност определя активността и интензитета на тази активност в живота на детето. Това е потребността от успех. Всяко едно дете се нуждае от успех. Дори когато в първите дни то греши, когато формира четивната техника и когато овладява елементарните правописни умения, детето греши. Но, възползвайки се от тези грешки,
ние трябва да насочваме вниманието към неговите най-добри постижения. Дори тогава, когато едно дете пише упорито, грозно и с много грешки, ние трябва да създаваме ситуацията на изкуствен успех. Иване, ти си написал толкова хубаво буквичката М. Браво, моето дете! Ето, че можеш да пишеш добре. Ето, афиширането на този успех на детето отключва у него една невероятна енергия, която му дава възможността да извървява по-нататъшният път в хода на обучението. Знаем, колеги, за многото теории, учене чрез игра, учене чрез преживяване, това всичко е прекрасно, но не бива да забравяме и това, че интелектуално развитие постигат децата тогава и само тогава, когато преодоляват интелектуални затруднения. Без преодоляването на интелектуални затруднения, от една страна, и без изживяването на удовлетвореност от познанието, ученикът не може да израства интелектуално и, разбира се, не може и да формира емоционална стабилност. Още нещо за философията на образователния процес при Хенри Плак Роуз. Той, както и неговите предшественици, той говори за индивидуалният подход. Индивидуалният подход, който е в основата на хуманната педагогика. Аз ще вмъквам и фрази от Сухомлински, от Амунашвили, не бих искала така да ги разглеждам фрагментарно и капсулирано. Сухомлински казва: под дрехите на едно дете, на всяко дете, топти различно сърце. Ето тук преоткриваме точно тази идея. Не можем да работим с децата по един и същи начин. Те не са абстрактни деца. Всяко дете е една уникалност, неповторима, неподражаема. И ето тази уникалност ни задължава да бъдем различни в подхода си към тези деца. Да следваме темпа на работа на всяко едно дете, да се съобразяваме с неговия темперамент, да се съобразяваме с постиженията до този момент, да се съобразяваме с неговите потребности, радости, тревоги. Много хубаво казва Плак Роуз за училищата трябва да престанат да бъдат господари на информацията и да разтворят пред децата библиотеките и опита си. Тоест, творческата свобода, която трябва да дадем на децата. Разбира се, онази мъдра свобода, защото колкото и да обичат свободата и да са подвластни на страстта да избират сами, децата са достатъчно зрели, за да приемат нужните за тях ограничения, които учителят създава, за да даде възможност на детето да се изяви по най-пълноценния начин. Познавателният интерес при децата е ситуативен, той е неустойчив и ето учителят е този, който ще регулира тези състояния на познавателната активност, като задава и определени ограничения, относително ограничение, но ограничение, което е ориентирано точно към индивидуалността на детето. Ако попитаме децата: ти какво ще правиш, искаш ли да свириш, искаш ли да пееш, искаш ли да участваш в хора на училището, те всичките малките ученици ще кажат: о, да. Но ето е ролята на учителя, да насочва, откривайки индивидуалните задатки на детето, да го насочва към онова, в което детето ще бъде най-добро. И разбира се, да оставя усещането от детето, че то само е избрало този път. Шалва Амунашвили. За него не мога да говоря много спокойно, защото си спомням, колеги, че когато завърших своята докторантура и вече не бях учител, а
8 години преди това работих като такава. Имах самочувствието, че знам много, че съм натрупала достатъчно опит. Но когато отворих неговата книга "Здравейте, деца", аз четох и плаках. Защото като че ли за първи път се изтръгнах от прегръдката на схоластичната педагогическа наука и се докоснах до живата педагогика, до онази педагогика, която се създава в класната стая, и когато тази педагогика ти е предложена от един такъв ерудит, когато тя ти е предложена от такава уникална личност, ти просто не можеш да останеш безучастен. Амонашвили е наречен учител, пратен от Бога. Той е съвременният класик на педагогическото знание, на хуманистичното направление в педагогиката. Шалва Амонашвили, грузинският педагог Шалва Амонашвили, е наричан още учител на века. И тук ще ми позволите да разкажа нещо много кратко, свързано с неговия живот и с онова влияние, което има той върху хората. През 80-те години, когато той започва да пише, тук една скоба ще отворя, той е действителен член на академията, на Руската академия на образованието, той е доктор на на психологическите науки, той е директор на институт по психология по онова време, но той не престава да бъде един действащ учител. И неговите идеи започват да се разпространяват. В един отдалечен град в Сибир, един лекар, Алексей Дубровски, се мъчи да създаде основите на така наречената лечебна педагогика. Той работи в санаториум с болни деца. Опитва се, запознат вече с педагогиката на сътрудничеството на Амонашвили, той се опитва да търси някаква трансформация на всичките тези идеи, свързани с лечението на децата. Започва да намалява лекарствата. Започва да поставя акцент върху емоционалното сътрудничество на децата. Започва да създава акцент, да поставя акцент върху потребността на децата от самоизява и изживяване на радост от това, че ги има на този свят. И така нататък, и така нататък. Един ден в кабинета му пристига началството от областта. Виждат записките, които той си е водил, хвърлят ги, късат ги и казват: ако още веднъж видим подобен стремеж да намаляваш лекарствата и да говориш за някаква несъществуваща лечебна педагогика, ще бъдеш жестоко санкциониран. И тогава той написва едно писмо до, както той се изразява, до учителя Амонашвили. Но той знае само името му, знае само идеите на неговата педагогика на сътрудничеството, не знае адреса му. И написва на плика: уважаеми пощенски служители, моля ви от името на многото болни деца в Анапа, така се нарича санаториума, и от мое собствено име, открийте учителя Амонашвили. Той ни е изключително нужен. След много кратък период Амонашвили получава това писмо и казва, споделя по-нататък: аз получих писмо от съвременния доктор Охбули. Отзовах се на неговата молба да му помогна в разгръщането на идеите на тази лечебна педагогика. След 1 година, казва, доктор Дубровски
създаде първия център по лечебна педагогика в Европа. И по този начин утвърди наистина основните хуманистични идеи, които предлага педагогиката в ситуация, в която децата имат нужда от това. Амонашвили, уважаеми колеги, с последните си книги в последните години дава един нов тласък на педагогическото направление. Той започва да говори за четвърто направление в педагогиката и казва: училището е поразено от безбожие. Училището, казва, има нужда от ново дихание, от нова атмосфера. Защо, казва, науката се кичи със своята непогрешимост и отхвърля Бога? Защо, когато такива велики имена в развитието на човешкото познание са признали неговото съществуване? Амонашвили написва уникални книги с уникални заглавия. "Усмивко моя, къде си ти?" е една от книгите му. Като казва, усмивката в училище, усмивката на учителя е дар Божий. Ако нея я няма, то животът на децата ще опустее и ще изсъхне. Всяко дете, казва той, идва на този свят с мисия. Това е един основен постулат в неговата теория. Амонашвили казва, нито едно дете не идва на този свят с празни ръце. Всяко дете има своя мисия, свое предназначение. Ето това, казва той, е четвъртото измерение на педагогиката. Не само не само средата, възпитанието и наследствеността определят развитието на човека. Мисията. Това е четвъртото измерение, към което ние задължително трябва да обърнем поглед. Амонашвили, анализирайки ситуацията, подобно на руския патриарх Алексей II, казва, ние живеем в среда на бездуховност. Време е да направим всичко възможно, за да пуснем духа на любовта в училище. За какво ми е, казва той, тази педагогика, в която няма нито думичка за любовта? За какво ми е тази педагогика, която борави само с принципи, методи и средства и ми ги изброява схоластично и натрапчиво? За какво ми е тази философия на работа, в която сакралната думичка любов отсъства? И той написва една от своите последни книги "Без сърце какво можем да разберем?" И в тази книга той говори именно за любовта на учителя към децата, но той не говори просто така, а се позовава и на много съвременни изследвания, правени в Харвардския университет. Може би някои от вас са чули, макар че това не е популяризирано така. В Харвардския университет, колеги, забелязали, че хората с присъдени сърца променят своето поведение. Променят привичките си, потребностите, ако щете. И те решават да изследват този уникален орган сърцето. Дали наистина той е само един анатомичен орган, който служи за пренасяне, транслиране на кръвта в тялото на човека. И започват дълбинни изследвания. Идват до извода, с много прецизна апаратура откриват, че сърцето, подобно на човешкият мозък, излъчва импулси. И то неколкократно по-интензивни от мозъка. Откриват също така, че сърцето поема всички в тъканта си, поема всички силни емоции, които човек е преживял. И откриват също така, че конкретната енергия, емоция, която владее едно сърце в даден момент,
може да се пренася в диаметър от 3 до 5 метра и да влияе на хората около този с тази конкретна енергия в сърцето. И тогава той казва, ами представете си един учител, който е влезнал при децата напрегнат, намусен, който не обича децата. Неговото сърце излъчва този негативизъм, който отблъсква децата. И точно обратното, когато това сърце е заредено с любов, тя по някакъв начин достига до децата. В Харвардския университет се правят много уникални изследвания и за работа с деца аутисти. Откриват се такива интересни неща, такива неща свързани с друг тип сензитивност на децата аутисти, които имат досег с някакво друго измерение, за което ние въобще не сме осведомени и ние нищо не знаем. Но продължава, когато работи върху своите трудове, Амунашвили казва, човешкият мозък има своите ограничения. Той не може да обхване света и реалността в неговата пълнота. Затова не бива да отричаме онова, което не разбираме. Той казва също, аз не мога да дам определение на това какво е, например, духовността. Знам, че тя е много нужна в училище, тя е нужна на хората, тя е нужна в семейството, на улицата, в магазина. Но не мога да дам дефиниция. И продължава мисълта си. Не всичко в педагогиката подлежи на измерване, на опредметяване. Има толкова много неща, до които ние не можем да се докоснем, но можем да усетим. И разказва притчата за един млад мъж, който върви по пътеката към върха на планината. Върви той и иска да открие най-прекрасното цвете на света – Еделвайса. Върви, но не го открива. Насреща му един сляп старец. Стои той на пътя и казва, момко, за къде си се запътил? О, старче, търся най-прекрасното цвете на света, Еделвайса. Ти не си го виждал, защото си сляп, но чувал ли си за него? Къде мога да го открия? Слепият старец се обръща, усмихва се и казва, аз съм сляп наистина и никога няма да го видя. Но аз знам, че ако се докосна до него, веднага ще го разпозная. Мисълта си продължава Амунашвили, като казва, това е и с духовността, и с нравствения човек. Няма как да измериш тази духовност, която той излъчва и носи, но ти можеш да се докоснеш до нея. И тогава се обръща към учителството и казва, учителю, ти имаш невероятна мисия. Ти трябва да преживееш живота си като герой на духа. Ти носиш в ръцете си изключителното бреме да бъдеш учителят, който изгражда бъдещето на всички нас. Но казва, това бреме е благородно, това бреме е истинското начало на хуманното педагогическо сътворяване. Амунашвили пише много за педагогиката на живота. Отново, разбира се, обърната към децата и към учителя. Той говори, създава своята теория в последните години, пак казвам, той еволюира в своето развитие и създава своята теория, базирайки я на няколко основни постулата. Детето е висша ценност. Детето има страст към свобода. Детето има неограничена енергия за разгръщане. Детето има мисия. И всичкото това, като познание, той поставя като идея в ръцете на учителя. Да строят, да конструират образователният процес, съобразявайки се с всичко това. И
накрая, преди да благодаря за вниманието, ми се иска, скъпи колеги, да прочета нещо, което ни оставя Амунашвили като едно послание и, както аз обичам да казвам, той просто ни завещава любов. Когато ме попитат, вие учител ли сте? Ще отговоря, аз съм ученик на своите ученици. Когато ме попитат, какво сте вие за тях? Аз ще отговоря, аз съм половината на всеки от тях. Когато ме попитат, вие познавате ли ги добре? Ще отговоря, така както познавам безпределността. Когато ме попитат, как ги възпитавате? Ще отговоря, както ябълката отглежда семето в сърцето си. Когато ме попитат, къде е вашата педагогика? Ще отговоря, аз я черпя от звездното небе. Когато ме попитат, къде е вашето звездно небе? Аз ще отговоря, вътре в мен. Скъпи колеги, пожелавам ви на всички, разбира се и на себе си пожелавам, да носим тази светлинка, дадена ни от Бога, да я множим, да даваме любов, която се връща многократно винаги при нас. Благодаря сърдечно за вниманието.